Моята прекрасна и възпитана AI панда има нещо да ви каже. Да не сте посмели да бъдете злобни в коментарите, панда, кажи им. Здравейте, приятели! Исках само скромно да ви напомня, че остават само 3 дена до фен срещата на Лавабе. Билетите за събота са напълно разпродадени. Но остава още съвсем малко за неделя. Ако искате да се видите с Дени, Анди, Дани и Йоан, още имате шанс. Ама кажи им, че може да се видят и с мен и аз ще съм на фен срещата. Може да се видите и с Пипи. И тя ще бъде на среща. Аз съм Пипи. Ако искате или аз да бъда на фен срещата, напишете в коментарите и ще дойда. Кажи им къде ще бъде фен срещата. Ще бъде в киноцентър Боян. Студио 12. Ама кажи им къде да намерят билети, ето беше си записал. Може да си купите билети на сайта на EVNTIM.BG. Браво, панди, всичко си каза точно както трябва. Никой да не е посмял да каже нещо лошо за моята панда в коментарите. Точно така. Пандата е специален и заслужава само добро. Обичам те, панда. И аз те обичам. Пипи, да се видим на фен срещата. Не пропускайте. Нямам търпение да се срещнем. Чао, приятели!